Здравейте! Радвам се, че днес сме заедно, за да тонизираме тялото си и да се отървем от стреса. Днес специално внимание ще обърнем на мускулите на корема, ханша и талията. Упражненията, които съм подбрала, не са за професионални спортисти, така че всеки, дори и някой, който никога не се е занимавал с спорт, да може да се справи. Естествено, за повечето упражнения ще ви давам идеи как да ги опростите или усложните, ако имате желание за това. И така, ако сте готови, отворете прозореца, нека да проветрим стаята, пуснете свежия въздух и да започваме. Разтваряме краката на широчината на раменете, свиваме леко колене, започваме с дишване догоре и издишване. Използвайте ръцете, дишваме и издишваме. Ще продължим с движение от рамото напред 4 пъти и след това другото 4 пъти напред. Ще направим вдигания към главата и отпускаме долу. Загряваме горната част на тялото. Ще завъртим отново рамото, само че този път в другата посока. И с другото. Чудесно. И отново ще свием и ще вдигнем. Издишай. Последен път. Използваме ръце, вдишваме дълбоко. И издишваме и този път ръцете оставят на нивото на раменете. Започваме да движим в страни. Първо само горна част на тяло. Ако желаете, можем вече да включим и долна част, като свиваме в ляво и дясно и коленете. Загряваме цялото тяло. Още 4, 3, 2, последен път. Сега ще включим и ръка догоре. Първо в темпо. Продължаваме да загряваме по-активно горната част на тялото, като включваме и странична мускулатура. Останаха още 3, 2, последен път. И сега ще задържим, за да разтегнем максимално тялото в едната посока. Държите така. Чудесно. Дишаме равномерно. И в другата посока. Справяте се чудесно. Отпуснете. Вдишваме. И издишваме последен път. Точно така. Вече сме загряли тялото и сме готови да продължим работа за корем на пода. Сядаме и продължаваме. Време е за специалните ни минутки за корем, които ще присъстват през всичките 14 дни от програмата ни. И така, да започваме. Лягаме удобно на пода, поставяме ръцете зад глава, така че главата да е удобно разположена върху тях. Не се опитвайте да я повдигате нагоре. Нека цялото движение да идва от мускулите на корема. Да опитаме заедно. Повдигаме нагоре и отпускаме надолу. Главата не се вдига нагоре. Представете си, че имате ябълка поставена под брадичката, която не ви позволява да движите главата напред и нагоре. Погледа ви е над коленете далеч. Нагоре в тавана повдигаме и отпускаме. Лактите ви са опънати назад. Когато се вдигат горе, издишвате, а долу вдишвате. Да започнем с 8. 8 и издишваме. Хайде отново нагоре. Издишваме долу. Чудесно. Стягайте корема и отпускаме. Чудесно. Вдигаме и отпускаме. По принцип, упражненията, които правим за корем, подобряват тонуса на храносмилателната система. Така че не се отказвайте. Продължете с мен. Чудесно. Останаха ни само 4 пъти от това упражнение. Не забравяйте дишането, погледа. Дишваме. Само 2 пъти остана от това. Издишайте, отпуснете. Последен път. И отпускаме на пода. Чудесно. Сега ще активизираме по-активно мускулите на долната част на корема. За целта ще стегнем седалищните мускули, ще повдигнем от пода, ще ги поставим обратно на земята и ще отпуснем. Стягаме и повдигаме, отпускаме на земята. Точно така. Упражнението трябва да е приятно, не бива да има болка в кръста. Точно така. Идеално. Отново ще повдигнем и ще стегнем. Много често забравяме тези мускули, така че днес ще им отделим специално внимание. Повдигаме, стягаме, отпускаме долу. Добре. Ще направим още 4 повторения от това упражнение. Хайде. Това е 3. Отпускаме надолу. Хайде още 2.
Точно така. Стягате и повдигате. Последен път от това упражнение. Чудесно. Сега ще опитаме да комбинираме двете движения. Ще поставим ръцете отново зад глава и ще повдигнем, като стягаме горна част на коремните мускули, издишваме, отпускаме, след това стягаме седалищните, повдигаме и стягаме долна част на корема. Чудесно, да опитаме заедно. Първо повдигаме нагоре, отпускаме. Същото с долната част и отпускаме. Точно така. Ще направим 8 повторения от това упражнение. Не забравяйте да дишате през цялото време. Чудесно. Стягаме. Издишваме. И повдигаме, стягаме долната част и отпускаме. Хайде, 4. Справяте се много добре. Долна част. Точно така. Сега отново повдигаме горна част. Издишваме, стягаме. Само 2 пъти остана. Хайде, можете да го направите. Повдигаме, отпускаме и стягаме. Последен път. Хайде, покажете ми какво можете. Много добре. Сега остана долна част. Ще отпуснем. Чудесно. Нека горна част на тялото да почине. Ще включим крака. Поставете ръцете на пода, така че да се чувствате комфортно. Ще движим само краката. Ще ги повдигаме от пода. Ще ги приближаваме максимално близо към тялото и ще ги отпускаме отново долу. Ще направим 8 повторения от това упражнение. Така че да започваме. Хайде. 8, 7, 6, 5. Много добре. 4, 3, 2. Последно. Много добре. Спираме краката. Сега обаче искам да опитаме нещо. Искам да оставим ръцете зад глава, да направим първото упражнение с дигането нагоре с участието на краката. Да опитаме. Свиваме единият крак и отпускаме на пода. Свиваме нагоре и отпускаме. Помните, горе издишваме, долу вдишваме. Точно така. Ще направим пълна усморка от това движение. Издишай и повдигни и отпусни додолу. Дишваме, повдигаме и отпускаме. Останаха ни само 2 пъти. Имам едно предизвикателство за вас. Ако можете, опитайте се да усучите горна част на тялото и да кръстосате към свитият крак настрани. След това към другият крак, като не забравяте да издишвате горе. Вдигаме и усукваме, отпускаме. Точно така. Справяте се чудесно. Хайде, отново ще вдигнем. Ще усучим на една страна. Ако това ви е трудно, може да продължите с предното движение. Да продължите да го правите без да усуквате или дори да оставите краката на пода. Хайде, не се отказвайте. Нека да продължим до край. Издишваме. Остана ни само веднъж и край. Добре. Хайде, ще усучим и ще отпуснем. Последно свиваме и отпускаме. Браво! До тук много добре. Сега, помните ли първото упражнение? Да? Първо, вдигаме нагоре и след това повдигаме таза, но този път ще включим и свит крак към тавана. Много добре. Хайде да го направим заедно. Ще вдигнем горна част, ще отпуснем долу, след което свиваме крака, повдигаме таза и отпускаме додолу. Добре? Започваме цяла усморка от това упражнение. Вдигаме, издишваме, свиваме и повдигаме таз нагоре. Добре. Ако сте напреднали и това не ви е достатъчно, бихте могли да се опънете крака към тавана и да го вдигнете по този начин. Така е по-трудно, натоварването е по-голямо и съответно ефекта, но дори и със свит крак също работи много добре. Продължаваме. Вдигаме горна част, отпускаме, свиваме и повдигаме нагоре. Добре, останаха ни още 4 пъти. Повдигаме и отпускаме. Свиваме. Хайде, стегнете хубаво нагоре. Добре, опитайте и с прав крак. Но ако вече сте се изморили и ви е трудно да повдигнете крака, можем да го направим и без свит крак. Точно така. Повдигаме,
Правим последни две. Повдигаме. Супер! Последно. Горна част. Издишваме. Свиваме коляно и вдигаме нагоре. Добре. Сега ще свием двата крака. Ще подишаме. Отпуснете тялото. Задръжте така. Справихте се чудесно с днешната тренировка. Ако можете, отпуснете единият крак долу. Свийте другият към тялото. Ако сте по-напреднал и сте по-гъвкав, може да опитате да отпуснете крака на пода. Ако това ви е трудно, може да го оставите и свит. Окей, разтягаме. Отпускаме тялото. Дишаме равномерно. Отпуснете. 4, 3, 2. Последно ще сменим крака. Свиваме двата, поставяме единият на пода, другият притискаме към тялото. Ако можете, отпускаме на пода и притискаме другият към тялото. Дишаме. Хайде с мен. 4, 3, 2, 1. Браво! Чудесно! Сега последно, за да разтегнем корема, ще се изправим много бавно от пода и ще обърнем тялото. Ще поставим ръцете на земята, ще лепнем. Опитайте се да повдигнете горна част на тялото, ако можете, с опънати ръце. Но ако това ви е трудно, може да опитате да оставите лакти на пода и да се изправите. Искам раменете ви и тялото ви да е изправено. Дишате равномерно и опитваме отново да повдигнем горна част и да разтеглим коремните мускули. Чудесно! Добре, готови сме да преминем към стречинг и релакс. Сядаме удобно на постелката, а ако желаете, може да седнете върху възглавничка. Искам да ви е удобно да се отпуснете. Поставете ръцете върху коленете или ако ви е по-удобно, ги сложете една в друга, като палците ви се докосват един с друг. Ще дишаме. Само че в дишането искам да използвате активно диафрагмата. Какво означава това? Като вдишваме, започваме да пълним дробовете отдолу нагоре. Окей, нека да опитаме заедно. При това вдишване пълним дробовете с въздух и при издишването коремните мускули се свиват и се стягат далеч назад. Ако искате, поставете ръцете, за да може да усетите движението. Вдишваме и издишваме далеч назад. Добре, отново. Вдишваме и издишваме. Нека да опитаме дишането да е само през носа, като може да експериментирате със скоростта. Това оставям да решите вие, дали ще е по-бързо или по-бавно. Искам да се чувствате комфортно. Ще направим 8 вдишвания и издишвания. Започваме сега. Не забравяйте да движите мускулите на корема. Това е упражнение, което може да правите и докато седите в офиса. Стоейки пред бюрото, може да вдишвате и да издишвате, като активно включвате мускулите на корема. Добре, 4. Издишваме. Още 3. Добре. Отпускайте, не забравяйте, че вече релаксираме. Още 2. Последен път. И издишваме. Сега искам да извадим целият въздух от дробовете. За тази цел ще се наведем напред. Издишайте хубаво. Поставете ръцете максимално напред, но така, че да се чувствате комфортно. Ако ви е трудно и се чувствате по-удобно, може да свиете лакти, но ако можете, опънете далеч напред. Ще задържим така, ще разтегнем задна част на гърба. Задръжте, дишаме така равномерно. Може да отпуснете главата. Продължаваме да дишаме. Още 2. Последен път. Ще изправим леко и ще обърнем на една страна. По този начин ще разтегнем страничната мускулатура. Искам да се опитате гърбът да ви е изправен. Ако можете, опитайте да поставите лакти на пода. Ако ви е трудно, може изправи ръце. Окей, да опитаме. 4. 3. Не забравяйте да дишате през цялото време. Последно. Ще изправим тялото и ще се обърнем на другата страна. Отново ще приближим тялото към коляно. Ще отпуснем, ако можете, с лакти на пода, ако не справи ръце, максимално ниско долу. Задържаме така и дишаме. 4.
3, 2,